Аз съм директор на културния институт. Занимавам се с администрация и мениджмънт. Единственото нещо, което ме успокояваше, че казаха, че ще бъде временно. По това време имахме една наша концертмайсторка, която беше много мъдра жена и която, когато ме поздрави, каза: няма нищо по-постоянно от временните неща. Още си спомням, макар че това беше при 27 години, тогавашен артистичен секретар, отвори вратата и на фамилия каза: заповядайте. До този момент си говорихме на малки имена. Това много ме стресна. Още повече ме стресна, когато затвори тази врата и аз останах с едно празно бюро и един телефон. Баща ми беше лекар и настояваше да продължа семейната традиция, но майка ми държеше аз да стана музикант и както обикновено жените са по-убедителни. Имах много добри оценки, се канех да кандидатствам медицина, но своевременно пък имах щастието и късмета да срещна един музикант. Започна да ми преподава. Явно е видял някакво начало, нещо, което би могло да се развие и започна много активно да работи с мен до момент, в който аз, когато кандидатствах в тогавашната консерватория, това е доста отдавна, 77 година, за моя радост и изненада аз бях на първо място приет. На конкурса явих в оркестър Бургас. Имаше по това време. И така четвърти курс започнах да работя и да свиря там. Беше много забавно и интересно, разбира се, защото там се запознах с бъдещи звезди като Нели Рангелова, Кичка Бодурова вече беше име, Георги Христов и станалите така популярни наши и обичани поп-изпълнители. Така до един момент, в който диригента, който по това време беше тук на Видин, ми се обади и каза, че има свободно място за тромпет. И ако искам да се върна. Това съвпадна и с времето, в което моите родители бяха вече възрастни и имаха нужда от подкрепа. И това наделя. В един момент реших да се явя в чужбина. В един немски оркестър, все още ГДР беше на изпита на конкурса, останаха впечатлени. Но така или иначе, може би тогава се явих чисто така, проява на суета, да видя къде съм в тромпетовото майсторство. Те пък взеха, че ме приеха. Връщайки се от този конкурс, точно в този офис, по-предишните ръководители, беше донесъл чисто нови инструменти. Тук седяхме и си говорихме и аз му казвам: съжалявам, майстор, така и така ме приеха. И той каза: помисли си пак. Аз мислих, ходи ми се някъде на друго място, Европа. Така. И той вика: помисли си пак, защото ако останеш, това нещо е твое. И аз поглеждам, викам: какво е това? Отвори го! А той беше в един опаковано. Виждам чисто нова кутия, отварям, бах! Страдивариус, 43-ти модел. Нещо нечувано. И аз замръзнах. Моята мечта като музикант, това ме доведе и до момента да се съглася да поема тия отговорности, че вярвах, че мога да променя нещата към по-добро в всеки един аспект. Много ми се искаше да пътуваме в чужбина. Една от първите ми задачки беше да намеря агенция или съответно някой, който да ни урежда, да ни предлага турнета. Директора по това време на филхармонията в Бакал в Румъния, който заедно с негов съдружник имаха агенция за
организиране на турнета в чужбина и предимно в Италия. И така, поканих го да дойде да чуе оркестъра. Почнахме да говорим за възможности и в един момент заминахме. Това е едното от нещата, които си бях поставил като цел. Другото е инструменти да осигуря на оркестъра, качествени. И постепенно успявах. Може би забелязахте в оркестър, че има много млади хора, наши студенти или завършили такива и много чужденци, които дойдоха от Испания, от Италия, от Бразилия, Украйна. Посланието ми е много любов към музиката и специално към инструмента. Моята съпруга е преподавател по цигулка в Национално музикално училище в София и при нея има от не знам колко годишност. Малки се свират с едни малки цигулчици такива. И така волю-неволю проследявам пътя им напред в тяхното напредване. Труден е пътя, но пък край на кращата, който е достатъчно упорит и наистина иска да постигне това нещо, се получава. И се получават страхотни музиканти. Вярвайте ми, абсолютно конкурентно способни на всички останали, което така една гордост предизвиква в мен, не само в мен, разбира се, но се чувствам много приятно чувство изпитвам за това, че ние също го можем.